И здравейте, аз съм GamesBG. Без да искам си прекръстих името на Hello Baby, но без да искам си го прекръстих в YouTube Hello Baby. Хикс Hello Baby, без да искам си го прекръстих и сега сигурно трябва да чакам 5 или една година, 5 месеца или една година трябва да изчакам, за да мога да си го сменя, но по име ми викайте GamesBG, без да искам се прекръсих в YouTube на Hello Baby, но ама съм GamesBG. Така, аз съм тук с лудото маняче и ми викайте GamesBG, защото без да искам си смених името. Преди 2-3 дена си го смених и сигурно трябва да чакам 5 или една година, 5 месеца или една година, за да си го сменя. В момента ми е Hello Baby, но ме наричате GamesBG, аз съм си GamesBG. Хайде. И нека да започваме. Трябва да правим забавни неща. Така, хора, се ви разкажа един виц. Значи, едно зайче си минало през гората и си подскачал и си броил 1, 3, 1, 3 и лиса го срещала и му вика, къде пропускаш двойката? И зай отговорил, ми толкова съм пиян, че и две не видя. Сетихте ли се? Той си броял 1, 3, 1, 3 и лиса го срещнала и го питала, къде, що пропускаш двойката, броиш 1, 3, 1, 3 и той отговорил, ми толкова съм пиян, че и две не видя. Така, нека да продължаваме. Сега ще разкажа едно момченце се прибира от училище. Това го знаят. И за заека го знаеха. За заека не го знаеха, ние не сме го разказвали във влога. Това за заека в първи влог не сме го разказвали, а това за детенцата сме го разказвали в първи влог. Така че... И да... Оп. Оправя го там. Айде, ела да спим. Само това да го запълня. Да, ти знаеш ли това кога се го запълниш? Лягай да спим, айде. Айде, разваляме тези стаи. Чули? Да. О, хайде, нека си стоят. Айде, лягай. Чакам те. Чакай да си лежа. Аз вече имам една врата в моята стая. Айде. Айде бе, лудобаряче. Лягай. Ти си легнал, бе. Аз съм първа. Не, моля ти се. Магин. Малко е по-голямо. Това деца го правим. Как се казва? TNT? Да, е по-голямо. Аз това ще го запълня. Много искам. Аз искам да го запълня.
И последната страна. Отгоре това остана. Гледай пък вътре какви купчета има. Какво ти пука, нали? Няма да се вижда. Я да отворя този чест. Надя има прилеп в чест. Нищо. Излизам. Сега трябва да го запълвам. Кой така е вчера? Минам. Аз знам. От честа там има. Такива. Като заеща ме питаш. За кеф. Може чувате разни коли, защото са натворили прозореца. Всеки ден ще го отваряме и казваме. И може да чувате разни гласове, защото нашата сега с менече много близко до кухнята и го хова. И братовчерът ми влезе в стаята ни и просто спрях на пауза клипа. Ма не прави! Защо правиш в момента? Сега го разрушавай. Е, това поне само мога. И махни тези бокуци от честа. Как? Но убий ги, влез и ги убий. Я ти ги уби. Ти ги служи. Аз не съм ги служил. Не си. Как сега ще ги убия? Но през. Няма. Как си ги служила? Няма. Ако искаш да ги махнем, ти си го разрушавай. Не гледай, сега не мога да изля от тази скапсула. Ако Почти сме готови на тавана. Аз ще направя връзката.
Хора, това е от 8 част на Голямо TNT епизод 5. Дано да ви е харесал, коментирайте, оценете и до скоро!